Честит и благословен празник, брати и сестри! Най-нужният празник е днес. Всички празници са нужни, ама това е много ли трябва, защото живеем в едно време, в което принципно изглежда, че истината няма никаква стойност. Човек има такова пророчество, между другото, на свети Козма Етолийски. Той казва, ще дойде време, когато няма да можете да узнавате нищо. И наистина дойде това време, в което човек не може да разбере най-дребните случаи са около него детайли. Има цели такива колективи, разни от хора, които това работят, да изопачават истината. Нещо повече, хората в днешно време, които са свързани с предаването на информацията, свикнаха да я изопачават още преди някой да ги е накарал. Тя пристига, влиза в умовете им изопачена. И в тази среда, в средата на непрекъснати измами и лъжи, някакси естествени лъжи, в средата, в която всеки изповядва това, което мисли, считайки го за истина, ние трябва да намерим спасението си чрез православната вяра, чрез Божественото откровение, чрез това, което Бог ни е открил и за което ние трябва да се хванем, за да се спасим. Понеже никой от нас няма да се спаси с добрата си автобиография. И ако някога остана впечатление, че той ще... Да, всички сме много добри, вън съмнение, и все пак без светата православна вяра ние не можем да се спасим. И как човек, това е голям въпрос, как човек във времето, в което и ще ядем боболечки, ще ни убедат да ядем червени, как в това време човек би могъл да познае православието или да го запази? Когато той скоро ще бъде убеден да прави неща, които хората преди 10 години биха посрещали с присмех, с отвращение. Как човек може да запази планетата, която е застрашена от метаболизма на кравите? И всеки момент ще се пръсне и ще се задуши, защото кравите могат да я убият. Да, звучи налудно, но ние всички живеем в тази част. Как човек да пази православието? Когато хората считат, че истината прилича на кръчма, Светия престол прилича на тездях, от който се изнася някакво питие, хлебче, винце, биричка, където хората след това сядат на една маса, пият и ядат. И това е истината. Едни са облечени с розово, едни имат бради, други нямат бради, едни имат високи шапки, други имат тубитейки такива, някакви, но трети са с костюмчета, но всички сме християни, всички сме добри. Как в тази среда човек би могъл да запази православието? Как човек може да запази истината в среда, в която всеки опит да кажеш, че съществува абсолютно Божие откровение, че то се пази някъде непокътнато, предизвиква една вълна от присмех, който преминава в жлъчен смях и накрая стига до злост, до желание човек да бъде убит заради това. Може да бъде, човек в днешно време може да изрази всякакво мнение, колкото и глупаво да е то. И то може да бъде прието като правилно. Включително това една жена да дойде да каже: аз съм мъж и това ще е истина. Но това, че свещеното писание е божествено откровение, че свещеното предание се пази от църквата, това света не може да понесе. Как в тия условия човек може да запази православието? Брати и сестри, като го обича,
Отговорът е твърде простичък. Така казва свети Теофан Затворник и други свети така казват. Как може човек да запази православието? Като го обича. Ама като го обича наистина. Когато е готов да приеме, че той е по-голям от него. Че има неща, които са по-големи от нас. И чрез тях ние се спасяваме. Че Бог е по-голям от нас и че Той е Бог, а ние сме творение. И не ние сме творение, което може да сътвори своя Създател. Всичко това, което изборих, къде комично, къде трагично се случва, понеже съвременният човек не може да обича. Не може да обича. И затова, а не поради кравите света, ще се пръсне. Понеже за какво е света, ако в него никой няма да обича никого? Защото това е закона на Евангелието. И защото църквата е църква на любовта. И защото Бог ни призовава не към пиянски, свински възторзи, а към единение в Неговата любов. Така както в Неговата любов е бил и са, и досега свети Атанасий, свети Кирил Александрийски, свети Василий Велики, свети Григорий Богослов, свети Йоан Златоуст, свети Максим Изповедник, свети Йоан Дамаскин, свети Григорий Палама, свети Симеон Нови Богослов, свети Марк Евгеник и всички от века просяли защитници на православието, които вчера бяха изхвърлени от света като ненужни, а днес пребивават в вечното блаженство на Царство Божие. Към тях е нашия път. Към тях е нашия живот. Към тях е нашата надежда. Към тях е нашата вяра. Всеки ден, всеки час ни приближава, брати и сестри, не към смъртта. Приближава ни към онези, които ни обикнаха толкова много, че пожертваха живота си, за да получим вярата на спасението, светата православна вяра, чиста и непорочна. Към тях, а не към тия, които телевизията в днешно време представя като герои, е нашата семейност. И дай Боже всички ние да лекуваме там, където са те сега. В дивните селения на Господа, където и ангелите Господни и светите го изповядват и казват: свят, свят, свят е Господ Бог Саваоф. И го изповядват православно навеки. Честити благословен празник! Боже, благословен да става на всички.